Ето пак стигаме до това, че социалните мрежи са средството. Всякъде искам това, което правя, да мога да може да излезе и да достигне. Искам и с това, което съм измислил, да остави следа. И аз няма да е честно, ако пред аудиторията си говоря само "О, колко е хубаво", защото то е така. Аз съм щастлив човек и това е константа. Но покрай щастието, което си стои на една такава права, има тук там криви, които са трудните моменти и аз и за тях искам да говоря. Защото смятам, че някой ще се припознае и му трябва нещо малко, което да каже, ай, то е така. Виж, мога аз да си каже, ей, не съм сам. Както в един монолог сега от едното представление, в което играя, там се казва така, не съм сам в нещастието си. Всичко, което видя, че има смисъл и че е в полза от среща, че помага, че по някакъв начин действа и оставя следа, значи аз съм там.